Сградите на студентските общежития в Шумен са над 30 годишни, а условията в тях не могат да бъдат определени като лукс. До 2008 година те се водят към Шуменския университет Епископ Константин Преславски, но след това минават към студентски столове и общежития ЕАД. Според управителя на предприятието Васил Тодоров, условията за живеене са прилични. Той посочва, че миналата година на един от блоковете е извършен частичен ремонт за около 350 хиляди лева. В този блок инвестицията е в следния размер. Сменена е цялата дограма на целия блок и сменена е цялата ВиК инсталация и са подобрени баните и тоалетните. От общежитията дават възможност всеки студент да внесе подобрения в стаята си, ако не му харесва състоянието й. Така някои студенти сами ремонтират помещенията, като получават тапети, латекс и бои. Винаги в началото на настанителния период има по-капризни студенти, които нормално излизащи от домашния уют в домовете си, виждайки такъв тип стая, да бъдат стреснати. Но бих казал на всички, които тръгват към общежитие, че очакванията към студентски общежития не трябва да бъдат особено големи, защото това са в рамките на нашите възможности. Бони Мавродиева е първокурсничка и едва от няколко дни е на общежитие. Тя харесва стаята си. Хубаво е. Стените са много красиви, между другото. Има образувани цветя. Симеон Симеонов вече 9 месеца живее в студентското общежитие. Ами в средно положение са. Не мога да кажа, че са лоши, но по принцип виждал съм места в други общежития, където нещата са много по-зле, така че цяло съм доволен от самото състояние на стаите. Общежитията се ползват от студентите на Шуменския университет и филиала на Варненския медицински университет. Наемът на легло варира между 90 и 95 лева, като в него са включени електроенергията и топла вода.